В същото време присъстваха някои, които известиха на Исуса за галилеяните, чиято кръв Пилат смесил с жертвите им. И той в отговор им рече: мислите ли, че тия галилеяни са били най-грешни от всичките галилеяни, понеже са пострадали така? Казвам ви, не! Но ако не се покаете, всички така ще погинете. Или мислите, че ония 18 души, върху които падна силамската кула и ги уби, са били престъпници повече от всички човеци, които живеят в Иерусалим? Казвам ви, не. Но ако не се покаете, всички така ще загинете. Исус каза и тази притча. Някой си имаше в лозето си посадена смокиня и дойде да търси плод на нея, но не намери. И рече на лозарят: ето 3 години как идвам да търся плод на тази смокиня, но не намирам. Отсечи я, защото какъв е смисъла? Защо да изтощава земята? А той в отговор му рече: Господарио, остави я и това лято, докато разкопая около нея и насадя тор. И ако след това даде плод, добре, но ако не, ще я отсечем. Нашият Господ Исус Христос беше запитан от едни ученици: защо така, защо по такъв начин са умрели тези хора? По това време в Иерусалим е имало хора, които са били погинали по много зловещ и коварен начин, и Понтият Пилат Понтийски е смесил дори тяхната кръв с жертвите им, които са принасяли по това време на Бога. И тези ученици запитват Исус: защо по такъв начин и коварен умряха тези хора? А Исус им отговаря последният начин: да не мислите, че тези хора са били най-големите грешници в Иерусалим? Но казвам ви, че ако не се покаете от греховете си, всички така ще погинете. Не става въпрос, че ще погинат по същият начин, но че ще погинат по един много по-зловещ дори и от този начин. Една погибел, която ще погуби душите им во веки веков. Библията казва и говори за втората смърт, която е вечна и по-погибелна и трагична от първата ни, смъртта на нашето тяло. Но има смърт, която е вечна, написана в свещените писания като втората смърт, която е смъртта на нашата душа, на нашият дух, вечната духовна смърт. И Господ Исус Христос казва на учениците:
че ако не се покаеме и ние от греховете си, и ние ще загинеме по този трагичен, дори много по-голям трагичен начин. И аз сега се запитвам и казвам: Господи, кой ще се спаси? Кой ще се спаси? Защото този свят не иска да чуе Твоето Слово. Твоят свят не иска да приеме Твоята светлина. Този свят върви към погибел. И се сещам за думите на моя Господ, като казва, че мнозина са призвани, но малцина са избрани. Днес ти можеш да избереш да следваш вървежа на този свят, да следваш духът на този свят. А вървежът на този свят е абсолютно противоречие на това, което е Бог, на това, на което ни учи Бог, на това, което ще бъде горе на небесното царство. Защото този свят търси слава, този свят търси власт, този свят търси да се покаже, да се гордост, пари. А в Божието царство всичко, което тук на земята се хвали и между хората е за хубаво, на Божието царство горе е мерзост. Мерзост! Но сме родени в този свят. Но имаме едно обещание. Господ казва: аз победих света. И единствено чрез Господа и чрез Неговият дух ти можеш също да победиш този свят и неговите страсти. Халелуя! Единствено чрез духът на Господа. А той ще дойде, когато ти решиш да смириш духа си и да се покаеш. Да се покаеш от греховете си и да изповядаш Исус Христос за Господ и Спасител и да искаш духът Му. И Той ще го даде. Ще го даде даром на всеки онзи, който иска и който проси от духът на истината. Не можем да се спасем от само себе си. Затова Той дойде, бе разпънат на дървен кръст, умря и на третия ден възкръсна от смъртта. Както е обещал на всеки един, че който вярва в Него ще възкръсне в последния ден. Защото ако вярваш в Него, същия дух, който живееше и обитаваше в Исус Назарянина, същия дух, който правеше чудеса и знамения и възкресяваше хора, изцеляваше болни, слепи проглеждаха, куци прохождаха, неми им се отвръзваха езиците и проговаряха. Същия дух ще живее и ще обитава в теб. Същия дух, с който викаме Ава Отче, слава и величие, ще направи обиталище в теб. Когато вземеш истинско решение да се покаеш, да се покаеш от греховете си и да искаш от извора на живота. Да искаш живата вода. И Той ще я даде, защото е обещал. На тия, които искат от мен даром, казва Господ, ще им дам
на тия, които търсят лицето ми. Ще излея от духа си в последните дни, казва Господ. И старците ви ще сънуват сънища. Младенците ви ще пророкуват. Юношите ви ще имат видения. Защото времето е наближило и всичко е вече към своя край. Защото както се е обещал онзи, който е верен и праведен и истинен, той ще дойде да ни вземе. Защото е обещал, отивам да ви приготвя място. И като се върна, ще ви взема при себе си. Защото там, където съм аз, да бъдете и вие.